Ева била е, знам. Каква ще бъде, питам се през час. Ако замина по света голям, след моите приятели и аз. Ако замина по света България вечеря с чужди хора не иде по света. България ще оцеле, знам, когато кажем си един на друг, че нашата България я няма там някъде, че тя е само тук. Била е земен рай и пак ще стане. А днешната България вечеря с чужди хора не иде по света. Си не съди, България им пази място тук. България им пази място тук. Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с предаването Вечните песни на България. Аз съм Владислав Солов и отново тази седмица ще ви преведа в света на най-хубавата българска музика. Днес съм изключително развълнуван, защото една истинска легенда на пиринската песен е при мен за втори път, но за първи път в нашата телевизия. Много съм щастлив да видя Руска Стоименова. Добре сте ми дошла! Благодаря ви за поканата. Толкова отдавна си говорим, че трябва да дойдете при нас, но така или иначе все ни се случваше този момент. Винаги ми било интересно във вашата биография, че за да се явите за конкурса на ансамбъл Пирин, сте избягали от къщи. Това много ме очуди, защото вие не сте такъв човек. Вие сте много деликатен човек и направо се чудвам как малка, не знам на колко години сте била точно, но сте избягала от къщи, а вие сте живяли в една махала, която е била доста далече от града, доколкото знам. И сте отишла сама и сте се явили. Ами, вие почти разказахте пътеката, по която съм минала, наистина, на 15, нямах 16 години, когато се сформира ансамбъл Пирин. И за да отида на конкурс, трябваше да по някакъв начин да се организирам сама,
защото избягах буквално от къщи. Избягах, защото моите близки хора не знаеха къде отивам аз и не бяха много склонни да отида на този конкурс. Но въпреки всичко, аз така си направих нещата, че тихо мълком тръгнах и 8 км до Благоевград пеш, без страх. Само се страхувах и се обръщах назад. Някой да не ме върне, да не ме следва и да не ме върне обратно. Това ме беше единствения страх. Единствено ме водеше песента. А вие по това време вече сте се занимавали с пеене в някакви самодейни групи ли? Или просто в къщи сте се учили сама? В основата на моите песни стои семейната певческа среда, защото в моето семейство всички пееха. Майка ми на съборите, които се провеждаха в моето село, пред черквата на... И сега тази черква съществува, вече 100 години и отгоре. И там всъщност на двора ставаха много хубави събори. И когато отиваха моята майка и моите сестри, аз съм била твърде малка, майка водеше мелодията, а сестрите ми Исото пееха и така. Ето това е моята закалка в името на песента. И след това в училище учителката, моята първа учителка, Ана Димова, ме обичаше повече с за пеенето, отколкото за ученето. За ученето, да. На някои хора винаги им върви повече пеенето, отколкото ученето. Но все пак, толкова малка на 16 години, вие се явявате на конкурс. След като ви приемат, имат ли право непълнолетно момиче да отиде да работи? Ами тогава нямаше проблеми за тези неща. Да, когато се явих на конкурса пред 15 души комисия, тогава много се, така задълбочено се проверяваха изпълнителите, явяващите се. Кой ви разпяваше? Ами, спомням си, че Златко Коцев, който беше в комисията, имаше Елена Стоен, Елена Огнянова, те са вече научни изследователи. В БАН работят. И те присъстваха и още много други, до 15 души. И удряха на чукаха по пияното, извинете ме, да проверяват музикалността ми. И наистина бях много малка. Аз и сега не съм пораснала много, но бях много дребничка. И основният въпрос пред комисията, вече по-късно разбирам, е, че съм много мъничка и каква певица ще стана този малък човек. А каква станахте? Колко човека приеха тогава в ансамбъла? Моля? Колко жени приеха тогава в хора? Ами, малко беха. Положихме основите. Някъде около 8 певици, 7-8 певици. И след това вече, когато отидахме в Петрич, където се премести ансамбъла, поради липса на условия в Благоевград, да. Отидахме там. Вече се, така, до към 15 ги направихме. Всичко е било един истински мерак, като се замислим по това нещо. Истински мерак сте имали за тази работа, както се казва хубавата българска дума. Мерак, ако е българска, не знам. Аз говоря така, защото ви водя към следващата песен, която ще изпълните тук. Първата песен, която ще изпълните тази вечер. Тя се казва Мераци. Тази вечер ще чуем много ваши авторски песни, които са с ваша музика и ваш текст. И аранжименти на различни композитори. И аз съм много щастлив, че можем да чуем първата песен тази вечер. Оставям ви в ръцете на Руска Стоименова и песента Мераци.
продължаваме напред и няма как да не си поговорим за Илия Аргиров. Кога той идва в ансамбъла? Аз годината точно в момента не бих могла да ви кажа, но когато се завърнахме от Петрич, всъщност когато ансамбъла се премести отново в Благоевград, това е момент само да ви кажа, 58-ма година. Тогава и Илия дойде, беше поканен от професор Стефанов. Той вече беше известен македонски певец по това време. Той вече беше, даже имаше записи в радиото. Даже, трябва да бъда откровенна, той беше и мой любим певец. Традиционно мъжко, както се казва, пиринско пеене. Да, с много... Не македонско, както македонците пеят или сърбите, традиционно по-български, както България абсолютно се пее, как нашите деди са пяли тогава. Абсолютно, точно го казахте, защото наистина той се открояваше точно с това, с този мек, с този меко звучен глас. Но все пак като по нашия пирински начин. Но по пирински начин, абсолютно. По пирински начин, както ние си пеят, нашите баби и дядовци са пяли едно време. Точно така, да. Аз говоря, защото бабите ми и дядовците ми идват от Градево и затова ми е много близка тази тема. Това наистина днес го научих. Затова ми е много близка тази тема. И сега нека да изпеем точно за Илия Аргиров, да си спомним за него с една ваша песен Илия Делия. Илия Делия, благодаря. И Руска Стоименова.
кумеца пълна.